Амортизацията всяка година намалява стойността на дълготрайните активи, с която са записани в баланса на компанията. Активите се амортизират поради тяхното морално изхабяване или физическо износване. Моралното изхабяване настъпва поради развитието на нови технологии, докато физическото износване настъпва поради честата употреба на актива. Активите се амортизират по време на техния полезен живот, през който се очаква да осигуряват икономически ползи за компанията, т.е. да служат за генериране на приходи и печалби или намаляване на разходите. Полезният живот на актива е равен на годините, през които се очаква да бъде използван. Когато един актив не се очаква да донесе повече икономически ползи в бъдеще, се отписва от баланса, т.е. премахва се от баланса. Имайте предвид, че амортизацията на активите представлява непаричен разход, който се отчита в отчета за приходи и разходи. Това се случва, защото компаниите разпределят платените разходи за придобитите дълготрайни активи през техния полезен живот, а не ги отчитат наведнъж при тяхното закупуване. Причината е, че разпределението на разходите във времето позволява по-добра съпоставимост между направените разходи за купуването на актива и приходите, които генерира. Например, вместо компанията да отчете $100 000 разходи през настоящата година за придобиване на нов дълготраен актив, който се очаква да има 5 години полезен живот, може да разпредели тези $100 000 разходи през следващите 5 години по $20 000 на година. Това означава, че през следващите 5 години всяка година компанията ще записва по $20 000 непарични разходи в отчета за приходи и разходи, които отразяват само амортизацията на актива, т.е. намаляването на неговата стойност. Покупката на актива няма да се отрази в отчета за приходи и разходи, а само в баланса на компанията. Причината е, че при покупката стойността на актива за $100 000 ще бъде записана и добавена към дълготрайните активи в баланса на компанията и едновременно с това ще бъдат намалени $100 000 от паричните средства, които също са активи и са посочени в баланса на компанията. По този начин, отчетените непарични разходи в отчета за приходи и разходи през първата от 5 години полезен живот на актива ще бъде $20 000, а не $100 000. Началото на втората година стойността на актива в баланса ще бъде $80 000, тъй като актива е амортизиран с $20 000 през първата година. През втората година непаричните разходи в отчета за приходи и разходи също ще бъдат $20 000 и ще понижат стойността на актива в баланса до $60 000, а натрупаната амортизация до момента ще бъде $40 000, $20 000 през първата година и $20 000 през втората година. През третата година актива ще бъде амортизиран с допълнителни $20 000, които ще бъдат посочени в отчета за приходи и разходи, което ще понижи неговата стойност в баланса до $40 000 и ще увеличи натрупаната амортизация до $60 000. През четвъртата година амортизацията от $20 000 ще понижи стойността на актива в баланса до $20 000, а през петата година ще бъдат амортизирани последните $20 000 от стойността на актива. Поради тази причина амортизацията представлява непарични разходи, тъй като отчита моралното и физическото износване на актива и намалява неговата балансова стойност. Компаниите най-често използват праволинейна амортизация, при която балансовата стойност на актива намалява с еднаква амортизационна квота през неговия полезен живот. В предходния пример с актив за $100 000, полезен живот 5 години и амортизация всяка година от $20 000 е използвана именно праволинейна амортизация, тъй като амортизационната квота от $20 000 е еднаква за всяка от 5 години. Важно е да знаете обаче, че съществуват различни амортизационни методи и компаниите прилагат различни амортизационни стратегии, също така земята и търговската репутация не се амортизират. Амортизацията може да бъде видяна в отчета за приходи и разходи и отчета за паричните потоци, докато натрупаната амортизация може да бъде видяна в баланса. Тъй като компаниите имат множество активи, които се записват и отписват от баланса всяка година, натрупаната амортизация обикновено не се увеличава с амортизацията, която е посочена в отчета за приходите и разходите и отчета за паричните потоци.